Той за мен беше много близък човек. Беше много отдавен. На спорта, мината си, родолюбец, патриот. Той беше един човек, който не само се раздаваше за бокс, искаше да създава боксери, той създаваше хора. До кой искаш да станеш? Със сигурност някои от вас са чували твърдението, че човек може да умре, но не и идеята му. Това твърдение важи в пълна сила и в този клип. 2024 година беше успешна година за българският бокс с печелването на легорарната световна титла на Кобрат Пулев в тежка категория. Но за жалост, феновете на бокса в България трябваше да приемат една лоша новина. На 28 декември на 87 годишна възраст почина един от най-великите треньори в българския бокс, Тодор Занданов по прякор Зандана. Той е човек с голям принос за развитието на българския бокс, както като състезател, така и като треньор. А и неговите възпитаници и приятели го помнят като един истински човек и родолюбец. Тодор Занданов е роден на 14 март 1937 година в село Широко поле, Кърджалийско. Пръв по бокса го запалва Петко Сотиров Чолак, който е негов пръв треньор в Арда Кърджали. На ринга Занданов го спохожда успеха през 1956 година, като юноша на боксов клуб Миньор Перник той става републикански шампион в категория до 78 кг. Като възпитаник на Пернишкия клуб той печели също едно злато и 3 сребърни отличия от републикански първенства. През 1960 година се увенчава с титлата си в международния турнир в Странджа. В тази надпревара той постига още 2 победи и на 2 пъти взима сребърния медал. Докато служва военната си служба, играе за тима на Ботев Пловдив. След приключване на състезателната си кариера, Занданов се посвещава на треньорството, като най-успешните му години са свързани с работата му в ЦСК. В армейския клуб получава и званието заслужил треньор. Именно там става първият треньор на най-успешен боксер Кобрат Пулев, както и на брат му Тервел. Възпитаниците на Тодор Занданов стават световни, европейски и републикански шампиони. Дълго време Зандана е най-възрастният треньор в света. До последните си дни Тодор Занданов развива своят боксов клуб Капитан Петко Войвода. Днес се намирам в столичния квартал Дружба, където се намира и неговата зала, за да проследим как протича един тренировъчен процес след кончината на великият треньор по бокс. Казвам се Георги Радков и съм боксер от, може би, от 13-14 години при заслужилия треньор Тодор Занданов. Това, което мога да кажа за него е, че той беше един човек, който не само се раздаваше за бокса, искаше да създава боксери, той създаваше хора. Създаваше личности и на всеки един човек помагаше по различен начин. На много хора, включително и на мен, той помогна да си намеря работа. Съответно, аз станах адвокат, други хора са лекари и всякакъв друг тип професии, които просто даваше път на хората в живота. Какви спомени пазиш от първата ти среща с него? Първата ми среща беше изключително интересна, тъй като този човек, тук залата беше пълна с деца, на абсолютно всички той си им викаше Гошо. Това си му беше някакъв негов, така да кажа, характерен изказ, обращение към всички, под шега, под майтап. Аз, понеже съм Георги, явно още не бях заслужил уважението, което трябва да ме нарича по име. На мен от първата тренировка ми викаше Пешо. Това ми беше първият спомени за него. Виждаме, че в залата все още имат тренировки, все още продължава да съществува. Какво е бъдещето на залата? Бъдещето на залата е развитие. Този човек ни остави една кауза. Не случайно клубът се казва Капитан Петко Войвода. Този човек остави една кауза, която ние се стремим да продължаваме, да развиваме и не случайно в тренировките, които ние провеждаме, така да кажа, под 15-20 човека няма тренировка. Нещо, което ние по този начин, неговата визия за живота, за патриотизма, я предаваме напред във времето. В други боксови зали виждаме навсякъде по стените плакати на известни боксери, че дори на жени понякога. Тук виждаме илюстрациите на велики български личности. Губи ли се патриотизма в българите година след година?
Безспорно, българите като народопсихология имат една така обезвереност на моменти. Зандана, както всички го наричахме, искаше да държи жив този пламък. Затова и тази зала не е така комерциална. Тук няма да видите плакати на голи жени. Тук ще видите истински хора, които са допринесли тази държава и националност и народ да съществуват в момента. И за него това беше просто един храм на българщината, на фона на абсолютно всичко това, което се случва навън, целият този разврат, непристойни изявления и неща, които ни заобикалят. Човек, когато дойде тук, в тази зала, да се изключват абсолютно всичко, психически да се оттърси и да си тръгне презареден и така с повече надежда и вяра, че всичко е възможно и постижимо. Какви качества ще дава този спорт? Всеки един боен спорт дава една отговорност, че ти трябва да си смирен, тъй като противник, като среща на улицата, няма тази подготовка. Също така дава уважение към човека от среща. Според мен най-важното, което дава, е здраве. Както всеки един спорт и при този, най-важното е здравето. Аз съм Росен Марков и спортувам от 9 годишна възраст. Играл съм много републикански първенства, ставал съм шампион на България. Играл съм 2 пъти на Купа Странджа, след като първи матч загубих от индиец. Това ми изигра лоша шега. Втората Купа Странджа миналата година направих една победа срещу българин. Втората среща загубих от алжирец, след като бях с жестока температура и илич. В момента имаш нелеката задача да продължиш тренировките в нея след кончината на великия Тодор Занданов. Каква отговорност имаш в момента? Отговорността е много сериозна, тъй като ти трябва да обръщаш на всеки един детайл към всяко едно дете и разбира се към всеки един човек, който се занимава с този спорт. Аз не само ги научавам на техники по бокс, аз ги научавам и да бъдат дисциплинирани и да бъдат постоянно в това, което правят. Много хора почват да тренират бойни изкуства само и само за да правят происшествия на улиците, хулигански прояви. Какво мислиш за тези хора? Аз смятам, че точно тези хора изразяват големи комплекси към себе си, са хулигани по улицата и избират някакви бойни спортове, за да могат да имат някаква бойна защита. А освен на бойни изкуства, на какво още учи този спорт? Спорт учи на много така здрава психика. Тоест, за да мога да устоиш на трудностите, преодоляването на трудностите и на житейски проблеми, като имаш, ще учи да ги преодоляваш. Боксът не е само бокс, той е начин на живот. Тъй като аз съм нов тук в тази зала като треньор, имам впечатление тук към няколко момчета, които могат да развият добър успех за напред, да се изстрелват нагоре, така че гледам да обръщам повече внимание, за да могат да се изстрелят нагоре. Здравей, как се казваш? Николай. Тренираш ли бокс? Да. До кой искаш да станеш? Като Тодор Занданов. Казвам се Ивайло, в боксовата зала от дете много малко, 12-13 годишен. Мене беше много близък човек. За мен и за околните също беше много отдаден на спорта, на родината си, родолюбец, патриот. До последно беше в залата, до последно идваше да справа години и нашите тренери се били с такъв лек патриотичен замисъл, с цел да възпитат подрастващите. Последно говореше за това да организираме нови турнири, да се подготвяхме заедно, точно преди да се отиде да ставим още един турнир. И с една дума мога да кажа, изключително отдаден. Имаме за цел да продължим неговото дело, тук да тренираме млади таланти и да възпитаваме чрез спорта млади деца, момчета и момичета името дружба. Искаме да развиваме спорта, искаме да ги учим евентуално на дисциплина, както едни зали могат да ги правят мутри хой, така и могат тия зали да създават по-ерудирани и по-дисциплинирани хора. Целта ни е да изграждаме за бъдеще състезатели, да водим тренировки с любители. Важно е за нас да новостъпим тренировки, така че може да е чисто целово най-ефтината зала, или една от най-ефтините. Като база имаме всичко, продължаваме да я развиваме, продължаваме да инвестираме. Началото на годината беше по-трудно да се забавяме с нещата. Здравейте, казвам се Михаил Русев и съм част от школата на Тошко Занданов, капитан Пет по Войвода. Казвам школа, защото
това тук не е просто обикновена боксова зала или боксов клуб, а школа с мисия, школа с традиции. Ти буквално си израснал тук от малък. Разкажи какви спомени имаш с Тошко Занданов? Първите ми спомени с Тошко Занданов бяха в далечната 2009 година. За първи път дойдох в залата съвсем случайно, след спор на улицата с друг мой връстник и решихме да дойдем в залата и да видим кой е по-силен. Така започна всичко. 2 седмици след това беше първото състезание, на което отидах. Неговата мисия беше да насочи хората в правилната посока, най-вече младите и подрастващите, защото в последно време виждаме и забелязваме, че младите върват в грешна посока. И ако ние спешно не се активираме и задействаме, не ни чака нищо светло и добро. Ние сме може би последното поколение, което може да промени нещо. Виждаме, че опадъка и моралното разложение на нашето общество е достигнало крайната си фаза и точка. Ние сме хората, които трябва да помогнат на децата и подрастващите да поемат в правилната посока и да продължат съществуването на нашия народ. Защото нека не се заблуждаваме, но ако нещата продължават със същото темпо да вървят надолу, след 20-30 години България ще умре. И това не са глупости и конспирации, това са реални планове и действия, които върват с пълна сила. Това беше доктрината, която изповядваше нашия треньор Тодор Занданов – да бъдем хора и човеци. Това ще бъде и доктрината на нашата школа за в бъдеще, защото това е мисията на нашата школа – да възпроизвежда хора и човеци. Спорт и патриотизма са инструмента за това. Ние трябва да предадем това учение на младите след нас, така както нашия треньор го е предал на нас. Защото голяма част от момчетата, които са тук в залата, включително и аз в това число, сме израснали на улицата. Минали сме през всички най-лоши неща, наркотици, хазарт, битови престъпления. И това, че сме имали късмета да попаднем тук, ни е спасило и съхранило. Георги Радков е един от примерите. Ние с него сме били заедно на улицата, а днес той е един успял човек, който има едно прекрасно и здраво семейство. Разликата беше, че по наше време натиска върху младите не беше толкова силен. Днес, чрез интернет и други субекти и фактори се оказа огромен натиск върху съзнанието на младите, а и не само. Материализма е обзел хората и те са изгубили своето периферно зрение. Тук е момента да спомена, че нашия треньор Тодор Занданов ни учи също така да обръщаме специално внимание на природата, на околната среда. Не случайно виждате, че пред нашата зала е пълно с насаждения, дръвчета, цветя. В момента нямаме цветя, но това е защото се извършват ремонтни дейности. Винаги ни е казал, че трябва и е много важно да садим дръвчета. Много сме говорили по тази тема и когато му зададем въпроса защо мафията не спира да реже, той казваше: колкото повече режат те, толкова повече ние трябва да засаждаме. Също така казваше, защото ако днес вие не посадите, утре вашите деца няма да могат да дишат и следователно да съществуват. Разбрали сега? Така казваше той. Спомня си, веднъж ми се обади в 12 през нощта и ми каза: трябва да отидеш до залата спешно. Почнеш печката, защото цветята ще измръзнат. Виждате, че нашата зала е голяма, таваните са високи, нямаме и парна инсталация и зимата тук е много студено. Бирахме цветята в една от малките съблекални и пускахме парното, за да ни измръзнат. Ето това бяха уроците, които той ни даваше. Имахме, разбира се, и дългогодишен талисман, куче на име Бокси. Нашият треньор се грижеше много добре за него, освен че го хранеше, всяко лято го къпеше. Зимата беше изрязал малък отвор във входната врата на залата, за да може Бокси да се пребира вътре. Когато Коврат Пулев дойде преди години на посещение в нашата зала, първото нещо, което видя, беше Бокси. Той започна да скача по него и да му се радва. Има, разбира се, и обратните примери. Има момчета, които са минали от тук и след това са поели в противоположната посока. Някои от тях в момента се занимават с популяризирането на хазарт, извращение и разврат, неща, които са в разрез с нашите виждания и разбирания. Други момчета са станали дилъри или лихвари, но ние ще се стремим да насочваме младите към по-добро бъдеще. Ще стремим да ги насочваме в правилната посока. А какво обичаш и какво мразеше Тошко Занданов? Тошко Занданов мразеше най-вече предателството, лъжата и кражбата. Спомням си, когато бяхме деца, често ни поставяше всякакви капани, за да види дали ще откраднем или ще излъжем. Той обичаше да вижда хората дейни, будни и добри. Обичаше да се върши работа. Учеше ни на труд, честност и почтеност. Ако и вие искате да тренирате бокс в професионални условия, можете да го направите това, като изпратите съобщение в официалната страница на боксов клуб Капитан Петко Войвода. Кое ви мотивира да продължавате активно да работите на 81 годишна възраст? Какво да правя? Да ходя да продавам семки или да ходя по парка да гълби да храня. Да, това ще мотивира ли? Няма да мотивира.